Господин Янев, със сигурност това бе матч, който искахте да спечелите както всеки един друг, но какво не ви достигна? Не достигат малко неща. Играме не лош футбол. Изключително така лошо стартирахме матча. Оттам татка вече е много трудно. Опитахме всякакви възможни варианти да вкараме гол, да създадем ситуации. Момчет играят добре. Играят добре, старат се много, влагат много усилия, но ситуацията е такава каквато е и тя не е от сега. Ясно е, че когато получите ранен гол, това променя цялата концепция на двобоя. Усетихте ли някакво прекалено отпускане от футболистите в началото на матча? Малко по-лежерен старт от тях? Не бих казал отпускане. Какво значи отпускане? Просто допуснахме едно неразбирателство в една ситуация, която, за съжаление, беше почти единствената за Берое в матча. Оттам нататък направихме всичко възможно да обърнем нещата, да ги вземем в наши ръце. Може би ще се повторя, но изиграхме добър матч на негостоприемно място. Футболистите се вложиха много и направиха почти всичко от това, което искахме. Хвърлихте много нерви край страничната линия. Имаше и претенции към съдийството. Според вас това повлия ли по някакъв начин на резултата? Ми гледайте, предпочитам да бъда слаб в това, което правя, но да го правя със сърце, да го правя честно и да го правя с достоинство. Футболистите се борят много. В много от ситуациите бяхме ощетени. Казвам го за първи път в ефир. Виждам футболисти, които вътре нямат никакво желание да излязат да играят следващия матч. Просто целият ми труд се обезмисля при положение, че си позволяваме да гледаме по различен начин на отделни ситуации, които са едни и същи в матча. И мога да се свират по елементарен начин. Тук в този матч няма напрежение, няма натиск, няма някой да каже на другия да направи трето действие. И докато съм аз в отбора, се опитаме по нормален човешки волеви начин да стигнем до нещо, което да бъде полезно за клуба. Колкото и време да остана, да реши един час или до края на първенството. Така че ние сме свикнали с това отношение да живееме. За съжаление, това са хора, които си нямат представа през къде е минало пътя на всеки един от нас, през какво е минало, с какво си бори. И когато аз съм вървял по този стадион, те не са съблечили физкултура. От това, което казвате, опитва ли се някой да пречи на Пирин, да го тласка към изпадане от елита или просто говорим тук вече за ниво на съдийството? Може би преди една година си позволих в едно интервю пред вас да кажа, че е крайно време някой от съдийската комисия или някой от футболния съюз да събере всички нас треньорите, да ни обясни ясно какви са правилата в футболната игра, да знаем какви са критериите, когато се отсъждат дадени решения и да кажем нашето мнение, защото то би било важно и ценно. Повече от нас имат кариери, които им позволяват да имат обективен поглед върху отделни ситуации. Също така, обективно мога да заявя, че мачове, които има в българското първенство, ако са на друго място, на секундата, биха прекратили участието на отборите, които участват в тези срещи. Отново ще ви върна на представянето на Пирин. Казахте, че футболистите нямат желание. Говорили сме си доста пъти за волята, която имат те да се борят във всеки един матч. Продължават ли тези футболисти да имат тази воля да спасят отбора и да остане в елита? Що ми излизат в тази ситуация, играят, правят всичко възможно. Изхабяват 1 милион нерви. Виждаме днеска Венци Бенгюзов, който поне в 5 ситуации беше брутално ударен и няма никакви мерки срещу футболисти, които вършат едно нарушение. Вие ще дарете в момента бутилката на Лина Мечев, който според мен лично заслужаваше поне в 2 от ситуациите да му покажат жълт картон и да не му позволят Берое да направи смяна, от която ние сме потърпевши. Уважавам го много. Пожелавам успех на Берое на всички отбори в това първенство, които имат чест и достоинство. Предстои матч с Ботев Пловдив, отново домакинство, на което много разчитате. Какво очакват от този двубой? Ще успеят ли тези момчета да се вдигнат, да изиграят един силен домакински двубой в края на редовния етап от шампионата? Искаме се да имахме ресурсите на Ботев Пловдив и да разполагам с мащабите, с които те работят. За съжаление, аз съм треньор на Пирин и в момента ситуацията в клуба е точно така, каквато е от първия ден, в който работя в нея. Каквото зависи от мен като работа, като желание, старание, емоция и разбиране, ще го направя.
Въпросът е групата, с която разполагаме от 12-13 човека, без да подценявам всички юноши на клуба, да се съберем и да направим всичко възможно по силица, да победим и да запазим нашите шансове в борбата за това отбора да остане в първа лига. Благодаря ви, пожелавам. А всичко. Чао, чао.